Пред нас, много в ниското, зад дърветата е село Найдиново, Пловдивско. А горе на върха, крепост Калето, село Найдиново. И тук е пътя и за малко Дряново. На разклона съм. Крепостта се намира на километър и половина от селото. Ето ги къщите, през дърветата се виждат. И крепостта е на километър и половина от